това видео ще ви обясним накратко как да запишете децата си в училище в България. В случая, когато са завършили предишния си клас, етап или ниво на образованието в чужбина. Ще разгледаме също и възможности за висше образование. Всяко дете има право на образование. В България училищното образование е задължително до навършване на 16 години. В общия случай деца започват да ходят на училище в годината, когато навършват 7 години. За децата, търсещи закрила или получили бежански или хуманитарен статут, или пък временна закрила, образованието в държавни и общински училища са безплатни. Платено е образование в частни училища. В България образование е разделено на два етапа. Основно образование се разделя на начален етап от 1 до 4 клас, прогимназиален етап от 5 до 7 клас и средно образование от 8 до 12 клас, който също се разделя. Първи гимназиален етап от 8 до 10 клас и втори гимназиален етап от 11 до 12 клас. Как можете да запишете децата си в училище? Като за начало децата под 18 години не могат сами да се запишат в училище и могат да направят това само чрез своите родители или чрез законните си представители. Наред с това, детето трябва да има и издаден личен номер на чужденец – ЛНЧ, за търсещи закрила и за лица с временна закрила или единен граждански номер ЕГН, който се издава на лице, получил бежански или хуманитарен статут. Процедурата варира в зависимостта от това дали детето има или няма документи, с които да докаже предишното си образование в чужбина. Ако детето няма доказателство за завършен период на образование, неговите родители или законен представител трябва да подаде заявление за записване до началника на отдела на регионално управление по образование, така наречено РУО, по местопребиваване на детето. РУО ще насочи детето към подходящо училище. За да се определи в кой клас трябва да бъде записано дете, директорът на училище, към което е насочено, ще назначи комисия, която ще проведе интервю с преводач. Ученик от 1 до 4 клас се записва по възраст, без да полага предварителни изпити. Ученик от 5 до 10 клас следва да се яви на приравнителни изпити до края на учебната година, в която е приет за обучение. Ученик от 11 до 12 клас, пълнолетен, се приема след признаване на завършен период, клас, етап или степен на училищното образование. Ако детето има доказателство за предишното образование, то първо трябва да бъде признато за съответствие с училищното образование в България. И като втората стъпка, детето ще бъде прието в училище. За признаване на съответствието с училищното образование в България се подават следните документи. Формуляр за кандидатстване по образец на български език, документ за завършен клас, етап или степен на образованието, например диплома или друго удостоверение, документ, в който се посочва какви права дава документ, доказващ училищното образование, който се издава от училището или друга институция, която отговаря за издаването на диплома. Справка за изучаваните предмети с хорариум на учебните часове и поставените оценки по предметите, изучавани в предишното училище, ако детето иска да се запише от 8 до 12 клас. Платежен документ за платена такса от 25 лева, ако гореизброените документи се подават в РУО, а не директно в училището и става дума за деца над 16 години. Тези документи трябва да бъдат преведени на български език от официален заклет преводач. За деца от 1 до 6 клас всички споменати преди малко документи се подават директно до директора на училище, където ще бъде записано. Когато детето ще постъпва в 5 клас, в местата определени с държавните план-прием, заявлението и документите, удостоверяващи завършен 4 клас, се подават в регионално управление на образованието – РУО. Ако детето ще се записва в 7 до 12 клас, документите се подават в РУО. При всички случаи, прием в училището могат да бъдат изискани медицински документи за здравословното състояние и имунизационен статут на детето. Децата, търсещи закрила или получили международна или временна закрила в България, могат да запишат в училището през цялата учебна година, не е по-късно до 30 дни преди края на втория учебен срок. Ако имате диплома за средно образование, можете да получите достъп до висше образование в университет в България.
Процедурата за кандидатстване в българско висше учебно заведение е различна според това какво разрешение за пребиваване имате. Така, например, ако сте гражданин на държава членка на ЕС, имате разрешение за постоянно пребиваване в България, имате статут на беженец или хуманитарен статут в България, за вас ще важат условия, валидни за български граждани. Това означава, че таксите за обучение ще бъдат по-ниски от тези, предвидени за граждани извън Европейския съюз, като обичайно са по-високи. През 2024 година към този списък се добавят и хората с временна закрила, като предстои да бъде изяснена процедура за кандидатстване за тях. Ако имате български произход или сте гражданин на Република Северна Македония, съществуват по-облекчени условия и ред за прием, уредени в постановление на Министерски съвет 103 от 1993 година и 228 от 1997 година. Всеки университет има свои собствени правила, срокове и изисквания за кандидатстване в зависимост от специалността, която искате да завършите. Така, например, може да се изисква да се явите на специални изпити. Съветваме ви да проверите предварително в сайта на висшето учебно заведение, което сте си избрали, каква е процедурата и какви са срокове за кандидатстване. Ако сте приети в учебната програма, водена на български език, трябва да преминете през езикова и специализирана подготовка, за да бъдете записани в избраната от вас специалност. Продължителността на подготовка е най-малко 9 месеца, като обучението по български език завършва с писмен и устен изпит пред изпитната комисия. Имайте предвид, че обучението е платено. Ако владеете български език, можете да се явите на изпити, без да сте преминали езиковата подготовка.